това е много трудно научен урок от мен, защото когато стартирахме бизнеса ни и когато бяхме и ние на ръба на оцеляване, защото ценообразуването ни беше изключително грешно първите 2 години, докато не опря ножа до кокъл, за да си го оправим. Друг трудно научен урок, който трябваше да направя, че е по-важно ние да сме консултанти, а не продавачи. CRM е система за управление на контактите, клиентите и за менажиране на продажбите. Всичко да е много добре визуално да се вижда коя сделка до какъв етап е стигнала, дали е първоначален етап, дали е преди среща, след среща, чакаме отговор по офертата, чакаме плащане. И това нещо е много добре представено вътре и детайлно. Всеки един клиент или потенциален клиент лид може да се каже, че си има някаква форма на досие. Сега с влизането в еврозоната, завършвайки до някаква степен пълната ни интеграция в Европейския съюз, аз мисля, че ще има нов прилив, освен ако няма някаква политическа или икономическа криза тук, от чуждестранни компании, които се опитват да си продават продукти и услугите, защото за тях става по-лесно вече, когато нещата са в евро. Някои консултанти са на принципа, каквото аз мога да ти обещая, никой не може да ти го даде. Мариане, тук е още един въпрос за 1 милион евро, вече сме на 2 милиона евро. Да. В свят, в който възможностите са навсякъде, много малко са хората, които искат да се занимават с предприемачество. В този подкаст ще говорим за успехите, провалите, научените уроци и хората, които се борят постоянно. Започваме. Това е Тотално предприемачество. Здравейте, предприемачи, добре дошли в поредния епизод на Тотално предприемачество. Аз съм доктор Мариан Генчев, собственик на MG Academy и създател на програмата Тотално предприемачество. Днес на гости ми е Георги Държанлиев. Здравей, добре дошъл. Добре заварил. Искам да ни разкажеш малко за себе си, тъй като Лозан каза, имам един много готин човек, трябва да го викнеш на подкаст, има за какво да си говорите за бизнес, но разкажи ми с какво се занимаваш, кой си? Благодаря. Първо поздрави на Лозан, той е като микроагент в мое лице, наляво надясно има препоръки, които ми дава, така че да му благодарим за това свързване и приятелството, което имаме. Георги Държанлиев, ръководител на 120.000.bg. Съвсем накратко, това, което ние правим е да интегрираме, поддържаме и да оптимизираме разходите за популярни софтуерни продукти за малък и среден бизнес. Най-малкият ни клиент е с 3 души, персонал най-големият ни е с 276 души, но обикновено идеалното нещо е около 30-40 човека, на които ние може да съдействаме с дейностите, които извършваме. Популярни софтуерни продукти, като например Google Workspace, Microsoft 365, Monday, Slack, Zoom, Canva. Тези софтуери, които обикновено повечето малки и средни бизнеси използваме. Като моята най-дълбока експертиза е в това да помагам на бизнесите да си организират работа по-добре с стандартни оперативни процедури, така наречените SOP. Като това в нашия контекст, начина по който ние го правим, се дели на 4 категории: процеси, процедури, шаблони и чеклистове. И се опитваме така да го направим, че работата на всеки един бизнес да стане по-ефективна и всичко стъпва върху тези софтуери, които дават една основа, върху която бизнесът да работи по-ефективно, бизнес собствениците да са по-спокойни, служителите да не се чудят какво да правят, като отидат всеки ден на работа, да им е предварително разписано всичко по сравнително лесен начин. Не говорим за някакви сложни системи, интеграции и така нататък, макар че в дадени случаи отиваме и в тази посока, в зависимост от това какви са нуждите на клиента. Като тясната ми експертиза в софтуерите е за Google Workspace, Microsoft 365 и Monday, който като софтуер представлява Project Management Tool и CRM, който е свързан с осъществяване, записване и така нататък на продажби. Като се подготвих за епизода, сблъсках се с SOP като съкръщение, питах някой човек какво е SOP, нали? То пише, но повечето хора не знаят какво точно е SOP. Ти разказа кои са всъщност продуктите, но ако аз сега съм един малък бизнес, да кажем 10 човека, нямам продажби, как ми помагаш? Стандартните оперативни процедури може да звучат като нещо сложно, но всъщност не са. Ние, когато работим с наши клиенти, ги съветваме да стартират, ако нямат нищо в момента, да се опитат да си направят списъци с задачи, или на английски казвам чек-листове, защото това е най-лесният начин да се пресъздаде един процес или една процедура. След това може да отидат към шаблони, които да бъдат създадени, шаблони на имейли, шаблони на договори, шаблони на срещи за продажби, например скриптове, с които също съдействаме. Тоест всичко да го има под формата на чек-лист и да го има под формата на шаблон. Сега, ако говорим за процесите, процесът е нещо по-пълно. Примерно процес по B2B продажби
с който също съдействаме, който се състои от много съставни части. Той може да бъде представен под формата на чеклисти, в него вече си има отделните процедури и шаблони. Примерно шаблон на имейл, шаблон на скрипт, шаблон на имейл, който е примерно след среща, който също съветваме винаги да се изпраща. И съответно има отделни процедури. Примерно процедура за изпращане на фактура, процедура за взимане на данни за плащане, процедура за изпращане на резюме след среща, процедура за персонализация на изпращаните документи. Тоест имаме го това разделение и ако трябва от някъде да се започне и все още няма нищо направено в дадения бизнес, независимо от големината, т.е. целият ноу-хау на бизнеса е просто в главата на служителите и на собственика или на менеджерите, едно описание базово, от което да тръгнем, за да не е overwhelming за хората, които ще го правят, са чек-листовете и после шаблоните. А ако трябва да се избере един процес, според мен, поне от моя опит, ние сме в нещо средно между услуги и продукти. Продуктите, които интегрираме и поддържаме, не са наши на практика, но правим и къстъм интеграции, свързани с тях и отделно от това предлагаме услуга. Това, което ние сме направили за нашия бизнес и което предаваме нататък по щафетата за други бизнеси, е така наречената продуктизирана услуга. Защото в сферата на услугите разковничето е, за да може да скалираш, понеже в масовия случай услугите се предоставят от някой, който се е научил да прави нещо и го прави добре и го предоставя на клиенти. Но ти си лимитиран там от времето си. Тоест парите, които ще изкарваш, често са свързани с времето, което разполагаш или хората, които си наел. А за да можеш да наемаш реално повече хора, които да правят същото нещо, същото качество, което ти правиш, тези услуги трябва да станат обучаеми, т.е. teachable. За да станат teachable, трябва да ги има тия процеси и процедури, шаблони и чек-листове. Самото разделение на стандартни оперативни процедури, в зависимост от методологията, може да се срещне с различна терминология. Просто това е което ние използваме. И ако няма нищо вече готово, аз бих стартирал с процеса по продажби. Защото продажбите са единственото нещо, което носи пари и всичко останало обикновено коства пари. И след това вече да се надгради. Започваме с процеса за продажби, за да може да наемем още хора, които да правят продажби, ако сме стигнали до едно ниво, в което може да си позволим да наемем хора. След което да си опишем добре процеса за производството на услугата или продукта. Да имаме и производствен процес. Съответно, това са два процеса, но една компания, в зависимост от сложността на дейността си, може да има и още много други дейности, които да трябва да се опишат спрямо дейността. Много хора се плашат, че ако тръгнат да описват процеса производствения и наемат други хора, които да го правят, ще им откраднат ноу-хауа. Валидно опасение, не искам да го омаловажавам, но има просто механизми, които да се сложат. Например, разделяне на отделните процеси в отделни процедури, за да могат в крайна сметка отделни хора да ги изпълняват на микрозадачи и така на практика ще има много малко хора, които имат поглед върху целия процес. До един момент нататък. Ако дадена компания много се разрасне, вече има и други механизми, включително и юридически за защита. Като те слушам, най-вероятно имате клиенти в чужбина, защото българина и някаква система малко доста не разбираме защо ни трябват процеси. И като консултирам хора, с това виждам. Те ми казват, не ме занимай с глупости, аз не мога продам, ти сега ми говориш за процеси. Какви сте тия чек-листове? И виждаш ли го това в България? Често винаги повечето бизнеси, които ни търсят, вече са или пред фалит, или вече са задлъжняли много. И казват, управи ми продажбите. Не ме занимай с системи. На мен много ми хареса това, което ти направи в началото като представяне. Тотално предприемачество. Много, много добре звучи като бранд. Да, ние работим извън страната. Когато решихме, че ще почнем да предоставяме услугите извън България, допуснахме немалко грешки по отношение на опитите ни да излезем извън страната, докато накрая го направим в сравнително добър и систематизиран вид. И това, което съм в момента много грубо, но нямам точните проценти, около 50% от клиентите ни са чуждестранни юридически лица. Смея да твърдя, че българските ни клиенти, които имаме, са доста добре подготвени, услугите и продуктите са им много конкурентно способни и дори част от тях, както и ние имахме този проблем, когато тръгнахме да излизаме извън България, имахме какви ли неоправдания, включително и това да имаме проблем с самочувствието, че продуктът и услугата съответно ни е достатъчно добър. Виждам, че и те в момента го имат. Има много български компании, които са подготвени за международните пазари, Европейския съюз, дори и Северна Америка, в зависимост от това колко ще е трудна логистиката, защото сега, примерно при нас, ние сме софтуерен продукт плюс услуга. Логистиката на практика няма. Много е лесна дистрибуцията. Но ако е физически продукт, логистиката става фактор и трябва да се сметне в цялото уравнение, става малко по-сложно. Така че аз специално за нашите клиенти, повечето от тях според мен са готови. При нас модела е понякога
по-малка част от клиентите ни се свързват с нас да им помогнем за стандартни оперативни процедури и след това отиваме в посока интеграцията, поддръжката и оптимизацията на разходи за софтуери. По-голямата част от случаите клиентите се свързват с нас за интеграция, поддръжка и оптимизация на разходи за софтуери и после отиваме в посоката стандартни оперативни процедури. Все по-познато, на твоя въпрос се върна, все по-познато става за българските компании, според мен, да търсят систематизация, защото това е начинът, по който може да се осигури перспективност на компанията, независимост от конкретни лица, да не е всичко в главите на хората. Има peace of mind за собствениците, че нещата няма да се счупат в момента, в който менеджер или собственика си вземе отпуска. Много важен фактор е, че стойността на компанията така се увеличава, защото самата компания започва да има собствен живот отвъд собственика, създателя и менеджерите. И може да бъде цялостно или частично продадена в бъдеще, защото не зависи от конкретни лица. Има си процеси и процедури. Хората вътре в екипа работят по тези процеси и процедури. Друг много голям плюс е, че всъщност когато привличаме нови хора в екипа, те могат до голям степен да се самообучават. При нас обикновено един човек влиза активно в работата си за около 3 месеца. По-голямата част от тия 3 месеца съм обучение на базата на нашата документация, заедно с менторска подкрепа от друг старши член на екипа. Има изключително много плюсове. Ако се замислим задълбочено, няма според мен успешен бизнес, който да няма някаква форма на организация на работата си, която да стъпва на тези популярни софтуери или някакви подобни, макар че за офис документация в момента няма много алтернативи, да не кажем, че няма алтернативи на Google Workspace и Microsoft 365. И в бъдеще ще стават все по-трудно да си намерят алтернативи хората, защото те в момента много дърпат в изкуствения интелект. Google имат Gemini, който става все по-добър, а Microsoft имат Copilot, който е частично базиран на ChatGPT на OpenAI и техни си разработки. И двата софтуера, те постоянно се надпреварват за това как да предоставят по-високо качество на услугите си. По отношение на офис документацията, сега и двете си имат предимства и недостатъци едно спрямо друго. И другото, което почти всеки бизнес има нужда, е някакъв project management tool и CRM. Ако те могат да са в едно, по-скоро мнението ми към момента е, че е по-добре, ако има възможност да се въведе един софтуер, ако има как да се съчетае, като например Monday. И защото по-лесно става интеграцията между отделните екипи. Ако някой се занимава с project management, с sales, с маркетинг, всичко да е едно място. Но има много други алтернативи. Trello, Asana, Jira. Зависи вече от предпочитанията и дали дадения клиент вече използва дадения инструмент или тепърва трябва да се интегрира. Цената не е за пренебрегване, но те горе-долу са приблизителни тия софтуери. Като цени оттам насетне вече следват отделните функционалности, от които има нужда дадения бизнес. Звучи много сложно, ако говорим за българския бизнес в контекста на това, че ти най-вероятно имаш някакъв идеален клиент, но повечето бизнеси в България не са подготвени да си оптимизират нещата. Това, което аз виждам, и то е, за съжаление, много негативна статистика, повечето бизнеси са на оцеляване. Дали от политическата обстановка, дали по някакви други причини, дали не могат да продават. Като консултирам някой, като ми дойде с ама ние всичко ни е на тефтер, на нас всичките ни контакти са на тефтер, ние си правиме графиците на листчета. Как убеждаваш един бизнес, който е започнал, да кажем, 90-те години и няма абсолютно никаква дигитализация, да започне да ползва вашите продукти, защото без това наистина не може? Това е въпрос за $1 милион като цяло. По принцип ние се стараем да не убеждаваме. Процесът ни, например, на нас по процеса по продажби и това, когато си говоря с наши клиенти, е, че всъщност и това е много трудно научен урок от мен, защото когато стартирахме бизнеса ни и когато бяхме и ние на ръба на оцеляване, защото ценообразуването ни беше изключително грешно първите 2 години, докато не опря ножа до кокъл, за да си го оправим, но в тези 2 години имам един много друг трудно научен урок, който трябваше да направя, че е по-важно ние да сме консултанти, а не продавачи. Защото хората обичат да купуват, но не обичат да им се продава. Това е клише, което може би хората са чували, но аз трябваше да си го изстрадам, за да го разбера. И това, което в момента правим и целият ни подход на нас и това, което съветваме и нашите клиенти да правят към техните клиенти, е да се опитат за всяка интеракция с потенциалния им клиент, лид, проспект да дадат някаква стойност. Ако могат да разрешат проблема дори без клиента да им стане, без лида да им стане клиент, също с изпращане на някакъв ресурс, с изпращане на някакъв
акъл да им дадат, или дори често това, което ние правим, е свързваме наши потенциални клиенти, които просто не ни пасват на профила на идеалния клиент, с наши партньори, които може да предоставят подобни на нашите услуги или свързани с нашите услуги, за да просто да дадем стойност. Защото в бъдеще това нещо става лавинообразно от гледна точка на препоръки. Хората остават с добро впечатление от теб и рано или късно някъде ще изникне възможност те да се сетят за теб, те препоръчат на някой друг. Дори в момента, когато вече започваме да имаме адекватни маркетинг канали с добре систематизиран процес по продажби, най-лесните сделки, които затваряме, винаги са от препоръки. Ако някой каже добра дума за тебе, нещата се получават много по-лесно. И да се върна, без да минавам в много други сайт-ноут за това, което ти попита, по някой път е невъзможно. Ако някой иска просто да си действа по начините, по които действа, каквито и факти и данни да му дадеш, той ще продължи да си използва тетрадката, или в много наши случаи, ние не сме чак на тетрадка с хората, с които работим и с нас, но използват за голяма част от организацията на работата си сметки и всичко екселски файлове, които дори не се апдейтват в облака, в OneDrive, примерно, на Microsoft, ами просто се размятат по почта между хората и е трудно човек от на Excel файл система да отиде към Project Management Software, еднаква колаборация за всички хора в екипа в облачна среда, която да може да се работи и офлайн, и онлайн, и съответно автоматично да се апдейтва в облака, за да може всеки от екипа да получава up-to-date актуална информация. Не е лесен процес, но аз по-скоро отивам в посока това да се представят ползите, плюсове, минуси на едното и на другото решение, и съответно, ако човека прецени, че сега е момента, по някой път не е сега момента, да продължим нататък. С убеждаване, ако ние това сме го видели, защото аз и това съм го изстрадал, ако тръгнем някой да убеждаваме колко му е грешен настоящия модел и колко по-правилен е нашия, дори да сме прави, той човека се отблъсква. Даваме обективна информация, даваме разговори, които сме правили с наши клиенти, даваме кейс стъдита, даваме международни статистики. Когато почнахме да действаме, в началото, като стартирахме тази част с софтуерите в бизнеса ни, защото преди това правихме друг тип услуга, която и до ден днешен правим, но сега фокуса ни е в тази посока. Почнахме с Google Workspace само. Той тогава се казваше G Suite. И си спомням, че имахме различни комуникации с клиенти, които и до ден днешен такива комуникации ни срещат, но вече ги правим по различен начин. Много често имаме клиенти, които не използват бизнес версията на Google Workspace, която се казва, ами примерно към техен домейн закачат всеки от екипа, примерно 10 човека, 15 човека екип, всеки има имейл към дадения домейн на компанията, но всъщност използват гугълските продукти през безплатни Gmail. Това е голям проблем, защото в определени случаи може да има нарушение на GDPR, но от гледна точка за бизнес собствениците те нямат контрол върху фирмената информация. Може би около 40% в момента от интеграцията на Google Workspace, които правим, са в такива ситуации. Бизнеси, говорим тук за сериозни бизнеси, които правят поне за нашите мащаби, аз смятам, че това е вече бизнес, който е установен, правят примерно над 300 000 евро обороти на година, дори по някой път са двойно, тройно повече на това. Работата им е ефективна, но това, което е най-важното в тази ситуация е, че и те и Google на много места го казват, и не случайно го казват, и не само за да си продават собствения продукт, те са прави. Gmail е за лична употреба, Google Workspace е за бизнес. С Google Workspace ние сме независими от всеки един продукт, не го промотирам конкретно този продукт, ние работим и с Microsoft, и с Google и така нататък, независими сме от всички тези компании. Ние се стараем да предоставим най-доброто решение за клиенти ни, те идват при нас, казват ни какви са болките, какво искат да направят, ние правим някакво базово софтуерно проучване на база на продуктите, които правим, и се насочваме. Има значение дали клиента вече използва едното или другото, но да не се откланям. И правим едно сравнение между това те да използват, дали е добре да използват безплатните Gmail или Google Workspace. Google Workspace дава една централизация, по-високо ниво на криптираност, имаш абсолютен контрол върху всичко. Ако наш даден служител трябва да бъде освободен или напусне, и в случая във варианта, в който той е собствен Gmail, ти не можеш да му спреш достъпа до нищо. Тоест ти можеш буквално да загубиш част от фирмената информация заради това нещо. Докато ако нещата минават през admin.google.com, където е централизираната конзола на Google Workspace, там имаш пълен контрол върху цялата документация, целият екип, всички служители, и няма как да се загуби достъп до фирмена информация, защото бизнес собственика има контрол върху абсолютно. Отделно от това имаш достъп до всичките бугинки на платените функции на Google Workspace, включително и вече
Gemini, който е техния изкуствен интелект, който е включен към всичките планове на Google Workspace, който може всеки един от екипа да го използва. И на подобни интеграции много често правим при клиентите и връщайки се пък на предишният въпрос, който беше за това дали се налага често да убеждаваме клиентите, тук от време на време примерно има меко убеждаване за това, че е по-добре всъщност да се мине на Google Workspace централизирано решение, отколкото Gmail, където има юридически рискове и рискове от загуба на корпоративна информация. Отделни са въпросите, които са с Microsoft 365, които често са подобни, но не точно, защото Microsoft те имат стари версии на Office пакета си, нови версии на Office пакета си. При тях е друг тип объркване, просто типично за Microsoft, защото те обичат по някой път да правят малко по-сложни нещата, отколкото трябва. Google Apps, който стана после G Suite, който после стана Google Workspace, той беше роден в облака и там колаборацията е малко по-лесна. Това е предимството на Google Workspace. Microsoft 365, предимството на Microsoft 365 е, че вътре има всичко. Те имат Project Management Tool вътре в системата, имат и CRM. Докато при Google те го нямат, там трябва да се действа с външни решения, но едно решение като Monday е достатъчно добро за интеграция с Google Workspace, ако даден бизнес иска предимно да действа в облачна среда, където Google имат предимство в момента. Една фирма дойде при мен за това, дето ти ми кажеш, че всичките мейли трябва да са на едно място. Купуват си пакет за техните менеджери. От 5 менеджера имаше имейл лист, завършващи на abv.bg, Yahoo, Mail.bg и колегите ми от фирмата питат сега какво да правим. Това не са корпоративни мейли, да им пращаме ли информация, защото след това какво правим? Много забавно, виждам го в България, че ползваме какво ли не. Доста често се изпращат от Gmail различни съобщения. Няма лошо, кой както си реши, но тук в България наистина изоставаме значително от към GDPR, от към процеси, да си запазиме нашата информация. И тъй като ти използваш малко чуждици, за хората, които не са запознати, какво е CRM? CRM е система за управление на контактите, клиентите и за менажиране на продажбите. Всичко да е много добре визуално да се вижда коя сделка до какъв етап е стигнала, дали е първоначален етап, дали е преди среща, след среща, чакаме отговор по офертата, чакаме плащане. И това нещо е много добре представено вътре и детайлно. Всеки един клиент или потенциален клиент лид може да се каже, че си има някаква форма на досие. Знае се каква информация му изпращана докъде, чака ли нещо, кой от екипа трябва да се заеме, т.е. може да сложи един отговорник за всеки един клиент. Съответно, оттам насетне цялата тая система, този софтуер ни издърпва автоматично информацията и ни я представя в едни графики, които са много приятни за гледане, лесни за възприемане, много бързо може да си направим изводи както за целия екип, така и в последствие за даден член на екипа как се справя той, защото много често в продажбите знаем, че има конкретни цели, които си поставя даденият член на екипа, дали той ще ги постигне примерно за 3 месечето, как се движи. Оттам нататък колаборацията в екипа става много лесна. Комуникацията с менеджерите, примерно ако е човека, който се занимава с продажби или бизнес развитие, също става много лесна. Сега в случая на Monday, който споменах няколко пъти, те също имат добър AI агент вътре, който в случай, че дадения бизнес го активира, има една много готина функционалност, когато хората от екипа почнат да правят едни задачи, а те най-вероятно ще се повтарят. Предоставят се примерно 1, 2, 3, там колкото услуги или продукти има. Действията обаче стават повторяеми. На практика за един и същи клиент или там колкото профили на идеални клиенти има, те действията ще станат повторяеми. И в даден момент този софтуер ти казва, аз виждам, че тук вие това ръчно го правите това нещо постоянно. Искате ли аз да го правя вместо вас и вие да се съсредоточите само върху тази работа? И тук може да се спестят часове на седмица. Ако това го сложим за 10 години, говорим за драстично увеличаване на продуктивността. На потребител зависи точно от плановете, но стандартните цени са около 19, мисля, че евро в момента на потребител на месец, като ако хората работят с нас, ние може и да направим оптимизация на този разход и той да спадне допълнително. Канали сме осигурили, по които това нещо го правим. Имаме няколко методологии, с което допълнително да смъкнем разхода и допълнително да помогнем как дадения бизнес да си оптимизира вътре работата в Monday. Тоест това е една система, с
без която, според мен, бизнес, който има над 3 служители, вече трябва да се замисли да интегрира такава система. Особено ако има повече от един човек, който се занимава с продажби. Ако е само един човек, който се занимава с продажби, да кажем, че може и без нея, но зависи от количеството лидове, които минават през сърцете на дадения човек. Ако количеството стане много голямо, не може нещата да се средат само през имейл. Със сигурност ще се пропусне нещо, защото в продажбите, аз споменах вече едното основно нещо, което според мен е важно, да консултираме, да не продаваме. Второто нещо най-важно и като цяло един от най-важните документи според мен в един бизнес е офертата, но после може да говорим за нея. Но третото най-важно нещо, с което е директно свързано с CRM-а, са така наречените напомняния, follow-ups на английски. Тоест, когато сме направили контакт с някой, сме му дали някакво предложение за нашите услуги или продукти, ако той не отговори, да му напомним след определен период от време. При нас ние имаме процедура за напомняния, която зависи от етапа, в който сме в комуникацията с клиента, но обикновено напомнянията са поне 2-3 напомняния след всеки един контакт. Като напомнянето може да е както по имейл, така и в социални мрежи. Може и да бъде през трети човек. Ако някой ни е дал препоръка и даденото лице спре да ни отговаря по някаква причина, за да не досаждаме, може да направим напомняне през човека, който ни е дал препоръка. Тоест има най-различни варианти за как да се правят напомняния. Дори и с коментари в социалните мрежи, които разбира се да са подходящи. Не, нали, писал съм ти имейл преди 2 седмици, още не си ми отговорил. Не говорим за такъв тип напомняния. Любезни, даже ако може всеки път с напомнянето да даваме стойност. И защо се връща? Защо това го свързваме с CRM-а? Защото CRM-а може да прави, първо може да прави напомнянията вместо нас и второ може да ни напомни да направим напомнянията, ако не искаме той да ги прави вместо нас. Бяхме едно събитие преди няколко месеца на търговците в България. Събираме се и тези, които са по-напред, използват Excel. Повечето обаче са на тефтер. Сега, за собствениците на бизнес, сега като стартират бизнес в дигиталния свят, може би се сблъсквали, може да не се сблъсквали. Ти имаш един селс, един търговец, който се занимава с всичко. Той си е на тефтер или в неговия Excel, тръгва си и ти губиш всичките си клиенти. Това въобще повечето не го разбира, че им трябва CRM, какво е CRM. Да не говорим, че напомнянето, ако те се сетат да си проверят в тефтера, помниме всеки човек му пишеме нещата в тефтер. Не е лошо. Това в България работи. Виждам няколко фирми, които са успешни и работят на този принцип. Но в момента, ако продължаваме да работиме така, аз не виждам кой знае колко да сме конкурентни на каквото и да било. Влизаме в еврозоната, но наистина не можеш да ги убедиш. Ние си имаме нашите процеси. Нашите процеси са, тук има един Excel. Не се апдейтва, дават ми да проверя един Excel, те вътре 90% от мейлите вече не съществуват. Те са заминали, няма някаква проследяемост. Тръгва си някой човек от нашите клиенти, който ни е бил контакт. Нямаме резервен, нямаме напомнене, нямаме редовна комуникация. И си губиме клиентите. И това в България е много сериозен проблем. И другото, което аз виждам, е сега за какво да ползваме 10 софтуера. Аз понеже съм бил 20 години в големите корпорации, може би на ежедневна база ползвахме 40-50 софтуера, различни. И това, което ти ми казваш, всичките тези аз съм ги ползвал. И Slack, и ServiceNow, и Jira. Абсолютно. Всичките, нали, това беше част от големите корпорации. Западните работят по този начин. Никога ще се усетим, че на нас ни трябва. Ами сега с влизането в еврозоната, завършвайки до някаква степен пълната ни интеграция в Европейския съюз, аз мисля, че ще има нов прилив, освен ако няма някаква политическа или икономическа криза тук, от чуждестранни компании, които се опитват да си продават продукти и услугите, защото за тях става по-лесно вече, когато нещата са в евро. И ако бизнесите не се подготвят по някакъв, не бих казал сложен начин изобщо да са конкурентно способни, тези бизнеси, които ти споменаваш, те или ще фалират, или ще бъдат погълнати, най-вероятно на недобра цена, от други бизнеси, които ще са по-подготвени от тях. Сега тук няколко неща се сещам веднага да кажа. Първо, не е нужно, нали, да имаме толкова голям брой софтуери. Обикновено 2 софтуера са достатъчни. Един за документацията, Google Workspace или Microsoft 365 и един CRM. Ако примерно сме с Microsoft 365, ние имаме много клиенти на Microsoft 365, които обаче не искат да използват техния CRM Dynamics, защото им е сложен. Най-масовото решение, което избират е Monday, защото те са Project Management и CRM в едно. 2 софтуера са покрият почти всички нужди.
След това вече може да минаваме нататък. Даже с Google Workspace или Microsoft 365 ще покриете и AI нуждите, защото те имат два от водещите модели, Gemini и Copilot. Като не е нужно да се усложняват нещата. Тук говорим за неща, които така или иначе в момента много бизнеси използват. И сега сещам за това, което ти каза за Excel-ите. Между другото, ние имаме клиенти, които бизнесите им, въпреки интеграциите, които ние сме направили, не са в Excel, но са в Spreadsheet. Но те така са направили този Spreadsheet, че той е изкуство. Той вътре в него има интеграции с други неща, пълни се автоматично с информация, праща доклади всяка седмица, вътре с едни графики. Тоест има как дори и добре да се направят нещата с Excel и Google Spreadsheet, но пак трябва някакво усилие, някакъв акъл или човек да каже как точно да се организира. Така че решението не е нужно да е сложно, може да е с минимален брой от тези софтуери, но те трябва задължително да кажем, че няма параметър или конкуренция, по която да не са по-добри от алтернативите, които ти спомена. И са по-лесни и по-перспективни за използване и не са сложни за използване, защото тези компании все пак искат да ги направят максимално лесни за използване от потребителите, за да не се отказват потребителите, защото това нещо е толкова сложно. И към тях аз съм окей, човек да си действа и с тетрадката. И аз обичам между другото да пиша на ръка, по някой път като хвана един лист хартия и просто си пиша. Това е много готина тактика, съм забелязал, да видя някаква нова перспектива върху някакъв проблем, който бих искал да реша. Често, ако съм постоянно на лаптопа, влизам в един режим, в който някакъв луп по някой път се получава. Като хвана лист хартия с химикалка, по някой път може да разреша проблема. А следващите, между другото, между 2 и 5 години ще е период и на арбитраж. По отношение на интеграцията на изкуствен интелект в бизнесите. Защото в момента повечето от нас просто докосваме повърхността за това на какво са способни тези софтуери. Ние преди известно време въведохме задължително използване в нашата дейност на тези софтуери за изкуствен интелект. Няколко софтуера основно използваме по няколко часа на ден, за да може всеки да свикне да работи с тях, защото те със сигурност те са много голяма част от настоящето, но в бъдеще всичко ще свършва с тях. Но идеята ми е, че този период на арбитраж 2, 3, може би 4 години ще направи разликата между бизнеси, които ефективно ще използват тези инструменти и ще ги интегрират, и тези, които няма да започнат да ги използват и ще станат неконкурентно способни спрямо бизнесите, които ги използват. И има едно клише, което много вече съм го виждал да се върти, че изкуственият интелект няма да замени хората, ами хората, които използват изкуственият интелект, ще заменят хората, които не го използват. И до голяма степен съм съгласен с него. Тук да сещам един виц, който може би не го цитирам абсолютно правилно, за Български пощи, защото те често са много модернизирана институция, че някой ги бил хакнал Български пощи. Как ги били хакнали? Тетрадката се намокрила. Да, това с Български пощи няма да го коментирам, но повечето бизнеси в момента са така. Мене това ме притеснява. Бизнесите, които са започнали 90-те години или около 2000-та, те в момента не са конкурентно способни. Влизаме в еврозоната. Ние като Европа като цяло изоставаме, но сега като влеземе в еврозоната много ще изостанеме. Но пък това е една голяма възможност за по-младите. Те да навлезнат на пазара, защото пък те си ги ползват тия неща. За изкуствените интелекти в момента може да заменим много хора, като идеята е, че аз мога да автоматизирам целият процес. На кой да звънна, каква да е офертата, какво да направя, follow-up. В момента ползвам различни платформи. Курсовете са ми такива, могат да си направя, ако някой примерно стигне до това да си купи курс, но не го купи, да получи автоматичен имейл, втори имейл, да му даде промоция на трети имейл. Това се автоматизира. Но всички чакаме нещо вълшебно. Поредното гуру да ни каже, тук направи една фония и ще станеш мултимилионер. Сега това не знам колко работи, но за мен е по-важно да имаш система, отколкото да оправиш нещата на парче и да вярваш на вълшебната фония. И маркетинга и продажбите са важни. Трябва да има и маркетинг с фони, процес по продажби. Зависи колко струва продукта. Обикновено, ако един продукт е над 1000 евро, трябва да има човек, който го продава. Поне от моя опит това ми показва. Макар, че ако маркетинговата кампания с фонията е достатъчно добре направена, може и да се продават скъпи продукти, но зависи от пазара. Аз имам познати тук в България, които продават скъпи продукти с фони
но като част от фунията има и телефонно обаждане по нея. Така че много зависи от контекста и от дадения продукт или услуга, но съм на 100% съгласен с теб, че в даден момент, да кажем, ако бизнесът сега стартира, най-важното нещо според мен за даден стартиращ бизнес е MVP-то, Minimal Viable Product да има и да направи Product Market Fit. Т.е. да се намери точния пазар за точния продукт. Защото аз съм правил грешките. Много често предприемачите правим грешката да се влюбим в първоначалната си идея в продукта. В крайна сметка се окаже, че изобщо някой това нещо да го купи и оттам сетне следващата много голяма грешка е първо да се направи продукта, преди да сме го продали. Ние в момента, първоначално аз ти споменах, че преди 4 години, когато стартирахме тази софтуерно криво на бизнеса, и ние започнахме само с Google Workspace, който тогава беше G Suite. И към днешна дата вече имаме около 20 на софтуера, от които 9 са бестселъри, които са най-често срещаните и най-използваните от клиентите ни, които интегрираме. Но това, което използваме като методология, ако се появи нов софтуер, първо изчакваме да видим, че има достатъчно голям брой запитвания от потенциални клиенти за дадения софтуер, като при нас трябва да са поне 5. След което това, което правим, е да направим оферта с няколко шаблонни имейла и някакъв базов скрипт. И тестваме пазара на студено. На студено значи, че правим персонализиран масов имейлинг, без да е спам. Има персонализация в писмата, който минава обикновено през LinkedIn и през Emails. В България и в няколко други пазара извън страната, в които оперираме, за да видим дали нещо, което се опитваме да продадем изцяло на студено, на хора, които нямат представа изобщо кои сме ние, и сме до някъде нарушили тяхното лично пространство, свързвайки се в социалните мрежи, се опитваме нещо да им продадем, и по-скоро нещо средно между това да ги образоваме за някаква добра оферта и да им продадем тази добра оферта в социалните мрежи и по имейл, за да видим, тук вече влизаме в KPIs, които сме си сложили, индикатори, които да ни покажат дали всъщност да продължим напред. От всички стотици или хиляди писма и съобщения в социалните мрежи, които сме изпратили, какъв процент имаме отговори. Той обикновено е малък. Даже пренебрежимо малък. В масови случаи няма отговори или хората казват: не ме занимайте с това. След това от тези, които са отговорили, какъв процент от тях са заявили интерес, с какъв процент сме отишли на среща и какъв процент от тези, които сме отишли на среща, са казали да, действаме напред. Но отбелязвам, че до тук продукта не съществува или услугата. Ние сме направили оферта с имейли и някакъв базов скрипт за среща, който е базов, защото след срещите реално той се оформя и със всяка следваща среща става по-добър. И съответно, чак когато вече затворим някакви сделки, правим продукта. И тук отбелязвам, че ако съответно ние не можем, нещо се обърка в този продукт и не можем да го направим, се връщат парите, извиняваме се на хората и така. Но това е най-адекватната индикация дали съответно дадения бизнес и дадения продукт се заслужава да бъде разработен. Всичко преди това са просто хипотези, които може да не бъдат потвърдени. Ако вече дадения бизнес продава някакви продукти и услуги, нали, там вече влизаме в това да се добре да се систематизират с процеси, процедури, шаблони, чеклистове или там каквато структура дадения бизнес си избере, защото има различни методологии. Дали ще се следва The Way of Toyota или Agile принцип или нещо с спринтове, нещо с Kanban, Sigma 6. Има много варианти на това човек, бизнес как да се организира. Ти спомена едни неща, които аз малко с годините се поопарих. На различни маркетингови агенции са ми правили такива cold calls, студени обаждания. Като скриптовете бяха абсурдни и те ти обещават, тия скриптове работят. Нали? Опитвал съм точно да достигам до клиентите с студени обаждания или съобщения в LinkedIn. Опитвал съм да достигна с имейли, ретаргетинг, какво ли не. И това, което виждам е, тотално аз се отказах от българските консултанти. Ти кажа, че трябва да сме консултанти и аз вярвам в това, но как да си намериме правилен консултант, защото аз лично в един момент си казаха ми по-добре никога повече да не ползвам външен консултант и си правя нещата сам. Мариане, тук е още един въпрос за 1 милион евро. Вече сме на 2 милиона евро. Да. Сложно е, не мога да кажа, че имам работеща формула, но това, което аз правя е следното, което има и книги, които съветват в обратното дори. Но когато трябва защото ние трябва да наемаме хора.
Просто бизнес няма как да расте без да наема. Дори в днешната ера с AI, аз лично предпочитам да наема хора, които могат да използват AI, за да може още повече да мултиплицираме това, което правим. До един етап. Нали? Всеки трябва да решава колко ще си скалира бизнеса. Това, което в момента правя, за голяма част от нещата, ако дадена нова дейност трябва да се прави, аз се опитвам ударно да я науча на 70, 60, 80%. Тоест затварям някакво време, което може да е от няколко дни до няколко седмици. Почвам да тествам, да заигравам, опитвам се да влезна в много голям детайл, да го науча това нещо и да го опиша като процес. След което наемам човек, който може дори да няма опит в тая област, но има правилния характер и правилното отношение към работата. А не някой, който да го наемем като консултант, да прави абсолютно едни и същи неща на конвейер и изобщо да не мисли в детайл върху нуждите на дадения бизнес. Защото колкото едно нещо да може да се шаблонизира, винаги има някаква персонализация, някакви профили на идеални клиенти. Не е всичко едно към едно. Тоест вариант едно е да аз примерно обичам да уча нови неща. Затова този модел не ми пречи и не бързам за никъде. Съответно, ако даденото нещо проявявам някакъв интерес, а повече неща, които са свързани с бизнес, проявявам интерес към тях. Ако не съм ги правил до сега, отделям, затварям някакво време, пак казвам, от няколко дни до няколко седмици и правя много ударно и много небалансирано да влезна на дълбоко в тази. Като казвам ударно и небалансирано, много често са по 12-часови, 15-часови работни дни. Само това нещо се прави. Тества се, заиграваме се, опитваме да научим всички неща, да излезем извън рамките на нормалното, да го науча, да го систематизирам и после да наема човек с правилното менталити, с правилния характер, който знам, че ще може да го научи това нещо и ще стане експерт, ако не е в рамките на няколко месеца, то за половин година. И този човек също така ще е благодарен след това, че сме го наели без опит, че сме го научили и че той е почнал да действа по това нещо. И той, ако този човек е готов да научи по начина, по който аз или по подобен начин, както аз съм го научил, това значи, че той след това ще може да надгради, защото процесът ще му даде 60, 70, 80% от това и той след това ще може да продължи. Обаче има и обратния модел. Има една книга, която се казва, която все още се опитвам и нея, както това нещо го правя и това да го направя, защото този процес, който тук ще описах, той не е кратък, той е дълъг. Има една книга, мисля, че се казваше Who, Not How. Тоест да намерим кой да свърши тази работа, която ние искаме да бъде свършена, който вече има нужния опит, а не как да я свършим. В случая, нали, аз подхождам с как и после намирам кой, като той учи как. По-скоро да намерим някой, който е готов да я свърши вече тази работа и след това той да реши точно как да си я направи. Което плюсовете и минусите, и двете си имат и плюсове и минуси. В първия случай най-вероятно ние ще може да намерим човек, който да наемем за по-малко сума пари. Защото той не знае как да го прави даденото нещо, ние ще го научим. Но ще отнеме повече време. Времето също е пари. Във втория случай ще може да намерим човек най-вероятно. По някой път, както ти казваш, някои консултанти са на принципа, каквото аз мога да ти обещая, никой не може да ти го даде. Съответно, ако е тази ситуация, трябва да сме внимателни, да просто някой да не ни вземе парите, пък никаква работа да не свърши. Така че оттам насетне, ако е човек, който се търси, дори подизпълнител, не е нужда да го наеме в това, в фирмата, се опитвам да търся препоръки. В България има една приказка, че всички сме братовчеди и с някои питания може винаги да разбереш дали някой реално има стойност зад себе си за нещата, които казва и дали може да свърши работата, която обещава. Така че това са двата модела. Аз повече прилагам първия, който споменах, отколкото втория, но честно казано виждам, че най-големия минус, който за себе си виждам в първия модел, е, че много често някои неща отнемат прекалено много време. Ако мога да намеря човек, който е подготвен, а не първо аз да изграждам процес и да намеря човек, който после се научи по този процес, между 2 и 3 пъти повече време отнема първия процес, първия вариант. Така че във втория случай наистина има си положителни страни, които ако се намери правилния човек, също е вариант. Да поговорим малко и за ценообразуването. Една моя любима тема. Освен този подкаст имаме и една поредица, в която отговаряме на въпроси от нашите социални мрежи. Пак Лозан ми беше на гости и си говорихме, че доста хора в бизнеса работят на изключително ниски цени. Работят на изключително ниски проценти. Говориме 2-3%. Само да са в бизнеса, само да сме в играта, да има оборот.
Тия хора по някое време си продават имуществото, за да останат в бизнеса. И не разбираме, че ние трябва да си направим ценообразуването много добре. Един може да е ефтин, всички други се бориме с качество. Но какви са уроците, които научи покрай ценообразуването? Защото аз това вече го видях. Ако е много ниско, ти продаваш изключително много, обаче тия клиенти не трябва да са твои. Въобще не трябва да им продаваш. Теглиш чертата и ти от всяка продажба си на загуба. Да, това е голям проблем. Може би най-често срещният проблем, който виждам при наши клиенти или при стартиращи бизнеси, с които често си говоря по някакви събития. Грешното ценообразуване. А то в повечето случаи може да е фатално. Защото почваш да продаваш на загуба. Може да не е директна загуба съотношение приходи и разходи, които компанията има, но може да е индиректна загуба за това, че ти отделяш прекалено много време на продукти или услуги, които всъщност не носят достатъчно пари и на практика не остава нищо нито за реинвестиране като печалба, нито като печалба за бизнес собствениците. Това е и болна тема за мен, защото първите 2 години от нашия бизнес ние бяхме на ръба заради изключително грешно ценообразуване, което имахме, защото в България това е заради комплекси за малоценност. Ние подценяваме труда, който може да полагаме и уменията си и с цел да си продадем продукти или услугите слагаме прекалено ниска цена, което между другото, пак трудно научен урок от мен, всъщност много често може и да води до загуба на клиенти, защото клиенти си казват, това е прекалено ниска цена за тая услуга, тя може да не е качествена. Съответно, оттам насетне пък другия проблем, който може да доведе, ако клиентите това не си го кажат, може да имаме прекалено много клиенти, което беше нашия случай. Ние продавахме на практика, ние направихме и нещо доста тъпо в началото за нашия бизнес, защото никой друг не правеше тази услуга, ние може да си сложим каквато искаме цена. Ние нямаше смисъл дори да слагаме толкова ниска цена, колкото имахме тогава, защото ние можеше да си измислим всичко. За първата ни услуга, която стартирахме, която и към днешна дата също правим, там има една програма на Google, която дава 10 000 щатски долара безплатни за реклама в търсачката по ключови думи на уебсайт. Най-сериозните изисквания на Google са към уебсайта, ние още го правим, но цените ни в началото и продукта ни беше по-различен, отколкото е в момента. Но понеже сега стартирахме и нямахме много добри познания за ценообразуване и финанси в бизнеса, цените, които имахме тогава, бяха много ниски. Ние на практика губехме от всеки един клиент. Просто в началото, когато стартирахме, се получаваше така, че с съдружника ми имахме спестени пари, които бяхме вкарали в бизнеса и се радвахме, че имаме нови клиенти, но на практика от един момент нататък осъзнахме, че всъщност тези клиенти ни струват повече, отколкото ни носят. Другия голям проблем беше, че имаме прекалено много клиенти в началото, което доведе до това, че от толкова много работа с клиенти, ние нямахме време да работим върху бизнеса. Прекалено много работа в бизнеса и никакво време за работа върху бизнеса. И ножа буквално трябваше да опре до кокъл. Мисля, че имахме нещо от рода на няколко месеца живот, за да, може би половин година, спомням си от този момент, защото го обсъждахме на една бензиностанция на кръговото на 4-ти километър. И точно тогава го обсъждахме това, да си променим целия модел на ценообразуване, което ни беше общо взето последния шанс и взехме много драстични мерки, които обърнаха нещата в наша посока, така че това е нещо, което много трябва да се помисли и ние, понеже тази грешка сме се попарили от нея, това, което в момента правим е поне 4 пъти на година, обикновено дори и 6 пъти на година го правим ревизия на нашите оферти, на всичките оферти, които имаме, за да видим дали не може да оптимизираме в посока бизнеса да е по-печеливш. Без, разбира се, по възможност клиентите да губят. И като офертата, бидейки най-важният документ, центриран в посока това бизнеса да се развива, да кажем в нашия случай сега какво правим. Една специфична част от нашата услуга е, че ние успяваме по определени канали да предоставим същия софтуер на по-добра цена. Много често дори с нещо близко от около 50% корекция. Има просто такива канали, за които бизнесите не са запознати. Ние ги образоваме и когато има такава възможност, им осигуряваме такива оптимизирани разходи. По някой път оптимизацията е свързана и с това, че вътре самите акаунти не са правилно разпределени, не се използват. Някой има по-скъп акаунт, колкото му трябва. Ако една организация разрасне, това сме го видели вече примерно над 30-40 юзера, тези неща са много често срещани.
И за да не се откланям, в офертите ни много често, когато става въпрос за оптимизиране на разходи, да кажем, един клиент в момента плаща за даден софтуер 4000 евро на година. Което е често срещана ситуация, 1000, 2, 3000, 4000 евро на година. И ние примерно му отбелязваме сега за този софтуер, еди кой софтуер, плащаш 4000 евро на година, 4000 евро ги отбелязваме с червен цвят и буквално ги задраскваме и отдолу обясняваме какво идва с нас. При нас офертата примерно ще бъде 2000 евро на година, отбелязвам с зелено, за да може визуално да се различи. Отделно от това оферта, нали, си е прикачена в писмото като линк обаче, а не като прикачен файл. Това с прикачените файлове вече е доста олдскул и почти никъде не го използват. Съответно ние слагаме линкове, защото линковете пък дават възможности за другата страна да колаборира с файла, който си изпратил, а не са едни файлове, които всеки път трябва да се редактират и наново да се прикачват и да взима съответно пространство от облачното пространство и на двете страни. Така че офертата е много важен детайл и пак да се върна на въпроса с ценообразуването. То трябва, разбира се, да дава стойности на двете страни, за да може да продаваме. В нашия случай ние сме намерили начина за това, но ако става въпрос, наскоро бях на едно обучение, което ставаше въпрос за електронни магазини и там много голяма част от хората, които ходят на тия обучения, продават книги. Там са по-евтини продуктите от, например, услугите, които ние продаваме. И там това, което се прави, за да можеш да се открояваш, обикновено ти трябва под една или друга форма да дадеш някакъв ценови инсентив, някакъв ценови стимул на потенциалния купувач, за да купи той тая книга. Има, примерно, виждам някакви тактики, които се използват, които според мен работят в психиката на повечето хора, защото нали, има една психологическа бариера, мисля, че в момента импулсивната покупка в България, поне последно преди година-две, като я гледах, беше в размер на 30 лева. Тоест хората до 30 лева не мислят колко купуват. И съответно всичките книги забелязвам, че примерно са по 30 лева, обаче примерно книгата е 29 лева, сега примерно е 24, отдолу сложени 3 бонуса, някакви такива неща, зависи сайта как е направен, как е направена рекламата. Всички детайли имат значение по отношението на продажбата на един или друг продукт, защото не се знае кой от всичките детайли може да счупи може да счупи дадената продажба. Но бидейки оферта най-важният документ, тя е свързана с най-важното нещо в един бизнес, да има Product Market Fit. Т.е. за този продукт или услуга, който продаваме, да намерим така наречената гладна тълпа, която иска това нещо да го купи. Защото без това нещо всичко става по-трудно. Маркетинга е по-скъп, продажбите са по-трудни, ценообразуването, дори да сме го измислили, може пак да не се получава. И е един постоянен хъсъл. С едни от курсистите ми, тъй като това правя, нали, като някой дойде на предприемачески курс, му дам пари да отворим бизнес. И тестваме точно тези импулсивните покупки, като тестваме, правихме ние тениски с щампи, това им беше невероятната идея. И виждаме, че на 23 лева не е импулсивна покупка, хората не купуват, на 20 продаваме като за световно, правим по 2-3 хиляди лева оборот на ден. Теглиме чертата, след реклама, материали и всичко. На нас една тениска примерно ни излиза 22 лева. Обаче ние се радваме. 10 човека седат на поточната линия. Правиме и в края на деня, не само, че сме работили като коне, ми накрая теглиме чертата и сме на загуба примерно 200-300 лева от това, че нали, няма заплати за нас. Само от разходи за реклама. Така че това с импулсивната покупка въобще не е добре. Сега ти спомена $10 000 за реклама. Това предполагам са в контекста на Google Grants. Може ли фирма, която не е неправителствена организация, едно време си спомням, че бяха само за неправителствени организации. Идвали са хора, които са ви били конкуренти. Бяха 2-3 фирми на времето. И са идвали в академията точно това да ни разказват. Тук 10 000 правят цялата лекция и накрая ама той е за неправителствена организация. Аз като бизнес, като академия, която вече има сайт 9-10 години, имаме SEO, имаме всичко, мога ли да се класирам за нещо подобно или това няма никакъв шанс, трябва да съм неправителствена организация? Първо, това са виртуални пари, които се отпускат в конкретен Google Ads акаунт, който Google създава в процеса на кандидатстване и одобрение за дадения грант. Ще стигна, разбира се, и до това въпрос, аз не съм го забравил. Краткият отговор на въпроса ти е и да, и не. На първо място зависи от държавата. На второ място за Google най-важното нещо е уебсайта.
В твоя случай ти можеш да бъдеш одобрен за тая програма по проста причина, че твоята дейност има обществено полезен характер и образователен характер. Ако сега ако един уебсайт е като електронен магазин, той, за да може да се възползва от тази програма, трябва да направи големи геройства, така да ги наречем, и да изнесе дейността през отделен бранд, отделен уебсайт, за да може да изпълни изискванията на програмата, което не е невъзможно, защото самата програма, тя не е ограничаваща в контекста на следните неща. Ако една организация е одобрена, това не ограничава друга да бъде одобрена, т.е. няма някакъв лимит, който Google да са сложили. Google одобряват организации по целия свят. В България одобряват определен тип юридически лица по административно-данъчни причини. Но в други държави, където юрисдикциите го позволяват, са много по-широк спектър юридическите лица, които могат да бъдат одобрени. И се връщам на основното нещо, което е за Google, това е уебсайта. Там имат много специфични изисквания, които ако някой реши, може да се свърже с нас, за да му ги обясним, независимо дали ще работи с нас или просто ще реши човек сам да кандидатства. Самия грант не трябва да се гледа като някаква маркетинг панацея, която решава абсолютно всички маркетинг трудности. С тези 10 000 от последните години опит, който ние имаме с програмата, виждаме, че една организация може да очаква може би 2-3 хиляди посещения на месец, може и повече в последствие, зависи от това колко и е широк спектър по ключовите думи, по които може да рекламира. Лимитите, които са поставени в програмата, са, че този бюджет може да се използва само за търсачката по ключови думи. Той не важи за партньорската мрежа, дисплейна реклама и така нататък. Той е само по ключови думи. Тоест хубаво е, когато мислим за бюджета, да мислим през призмата на ключови думи. Тоест ключовите думи, по които ще се покажат нашите реклами в търсачката, които трябва да са свързани с съдържание, което присъства на сайта. Тоест, пак тръгвайки от ключовите думи, важно е какви са лендинг страниците на сайта, какви са рекламите, които се правят. Големия плюс на програмата е, че ние имаме клиенти, които вече го използват този бюджет над 7 години. Това са 10 000 щатски долара на месец, които са разпределени по $329 на ден, които там Google, като ги съберат, се получават около 10 000 на месец. И въпреки ограниченията, дава възможност за множество тестове на всякакви идеи, които една организация може да има. Преди да се използват платени пари за реклама. Тоест може да има оптимизация на маркетинговия бюджет благодарение на тая програма. Съответно, трафика, който се вкарва в уебсайт, който е одобрен по програмата, може да се използва почти по всеки един начин. Почти по всеки един маркетингов начин, който познаваме. Ремаркетинг, ретаргетинг, събиране на лидове, насочване към контактни форми за директно свързване на създадената организация, там после се действа по процеса, абониране за бюлетин, реклама на събития. Доста са начините, по които трафика може да се конвертира. Пак казвам, не е някаква маркетинг панацея, защото си има тия ограничения, част от които споменах. Другия голям плюс, между другото, е, че може да се използва извън България. Тоест, рекламите, които се пускат по тези ключови думи с този бюджет, могат да бъдат на всички езици и територии, които са включени вътре в Google Ads, които са почти всичките езици и територии в целия свят, с изключение на някакви държави, в които Google има ограничения, като Китай, например. Така че, отговор на въпросите е и да и не, но за Google най-важното нещо е уебсайта. Как да го обясня най-добре хората да ме разберат? Зависи от държавата, защото в отделните юрисдикции Google имат отделни изисквания. В някои държави са само такъв тип организации възможни за кандидатстване, в други държави има и друг тип юридически лица, които могат да кандидатстват. Но това, което ние сме видели от нашия опит до сега, е, че много често има различни възможности за юридическа структура, как такъв тип организации да се създават. От една страна имаме възможност за физически лица, които създават такъв тип организации, които покрай техния бизнес опит създават такъв тип организация, за да могат да допринесат с някаква допълнителна стойност в обществото. От друга страна сме видели такъв тип организации дори да се създават от юридически лица, отново с пренасене на някакъв обществено полезен характер и стойност от търговското дружество към юридическото лице. И в последния вариант това, което сме видели, е обратното. По някой път
такъв тип юридически лица с нестопанска цел, защото НПО не е термин, който присъства в българското законодателство. Те се наричат юридически лица с нестопанска цел и се делят на сдружения и фондации в България. Извън страната има и друг тип правни форми, затова казвам, че за Google зависи от юрисдикцията. Има различни търговски дружества с някакво специално предназначение. Има фондове, има друг тип фондации, има социални предприятия, които в България го нямаме. В България най-близкото социално предприятие, но не е точно... То не е точно така, че няма да обърквам хората. Така че зависи от конкретната юрисдикция, но за Google най-важното нещо е уебсайтът. Да се върна в предишното. Ние сме виждали и варианти, в които юридическо лице с нестопанска цел прави търговско дружество. Тоест, тази юридическа формулировка от една страна зависи от държавата, от друга страна основното нещо за Google, пак се връщам, е уебсайта, защото юридическата формулировка може да бъде дооформена спрямо дейността на дадения уебсайт. Един последен въпрос за днешния подкаст, тъй като консултирам много бизнеси и те имат много голям проблем да излезнат извън рамките на България. Как го направихте и какви са съветите, които ти би дал на един бизнес, който сега иска да излезе на международния пазар? Ние го направихме по два начина, с партньорства и с събития. Като в началото беше доста неоптимизиран процес и загубихме много време, защото се опитахме да всички държави от развития свят да се опитаме да намерим клиенти в тях. В случая партньори, които да ни свързват с техни клиенти. И това, което правихме, беше едно масово контактване по имейл и в LinkedIn по определена методология с персонализация, без да спамим хората, с който модел ние им предлагахме партньорство, в което, понеже ние споделяхме едни и същи клиенти, без да сме си конкуренти. И в това партньорство беше до голяма степен win-win, защото когато нашата услуга свършеше, започваше тяхната. И ние на практика чрез нашата услуга можехме да им създадем повече бизнес за тях самите. Това, което стана като грешка, е, че контактвахме прекалено много и прекалено разфокусирано. Ако се бяхме съсредоточили само върху няколко държави с по-голямо внимание към качеството, щяхме да имаме по-добри резултати. Разбира се, продажбите и партньорствата са една игра на диалектически материализъм. Тоест, количествените натрупвания водят до качествени изменения. И когато контактвахме в такова голямо количество, което ние го направихме, в крайна сметка имахме един достатъчно голям брой отговори, които доведоха до тези затворени партньорства. И от тук, ако съм си направил един извод за това нещо, е, за да може да се изграждат качествени партньорства, че на партньора и като цяло на повечето хора в света, ние не сме им приоритет. Тоест, при партньора си има някакви негови си приоритети и ние, ако му предложим нещо, това нещо трябва да му е много лесно да го направи и по възможност да му подпомага неговите приоритети. И ние успяхме да напипаме тази ниша. В повечето случаи за извън страната ние работихме с маркетинг агенции, след това включихме хостинг компании, venture capital фондове и web development агенции и с това модела, който беше основният, че те ни препоръчваха на техни партньори, на които ние предоставяхме нашите услуги, след което ние ги връщахме към тях, те да им предоставят самото обслужване. Това е първия модел, който използвахме, който ни помогна да се разраснем извън страната. В момента вече го правим по малко по-различен начин. Сега за дадени пазари, по-нишово вече, само няколко пазара, сме задълбочили партньорства с част от тези партньори, които намерихме тогава и изграждаме локални брандове. Тоест, понеже нас документацията ни с процеси и процедури е цялата добре описана на английски язик. И това, което правим е партньорите ни, примерно в Румъния, тая документация я взимат, цялото нещо го правим съвместно на румънски с локален бранд, с .ro вебсайт и оттам нататък това цялото нещо се взима всичко, каквото ние имаме като ноу-хау от тук и се слага там. Като имаме една степен на градация, в която разрастваме отношенията ни с партньорите при постигане на тяхните цели. Другото нещо, което направихме извън страната, е да ходим по много събития. Първият път, който го направихме, беше 2019, точно преди COVID, си го спомням, декември месец. Бяхме в Португалия. Сега точната бройка не мога да си я спомня, но мисля, че за 14 дена отидохме на 26 или 27 събития. Имахме по няколко събития, 2 души всеки ден. Те бяха такива събития, в които всеки имаше възможност да си представи бизнеса пред аудитория
и съответно много различни видове изложения и така нататък, с които правихме контакти. И това също ни даде добър буст извън страната, защото тогава конкретно за Португалия затворихме няколко партньорства и няколко клиента директно, след което дойдоха и още клиенти. Така че това също е вариант, с който да се правят нещата. Това, което не сме правили извън страната, още е маркетинг кампания, но сега с тези задълбочени партньорства, които изграждаме извън България с партньорите още от преди, когато те бяха за другите ни услуги, сега ги правим за настоящите ни услуги. Вече навлизаме по-детайлно, като ноу-хау, който имаме в положителното ни развитие тук в България, го изнасяме навън и го локализираме. Интернационализацията, която тогава имахме, беше само на английски, което допълнително ни костваше потенциални партньорства и клиенти, защото има много държави в Европа, които предпочитат да си действат и да си комуникират на техния си местен език, а не на английски. И сега ще видим как ще се получат нещата с локализацията. Като там сме внимателни, защото човек лесно може да залитне в посока прекалено много ресурси да се отделят, а пък резултата да не е на лице. Тоест, отново си прилагаме нашата методология за Minimal Viable Product. В момента точно по този начин го правим в Румъния. Взели сме domain.ro, направили сме една лендинг страница. На нея има едни калкулатори, които сме качили във връзка с нашите услуги и оптимизациите на разходите, които правим. Правиме просто основна локализация от английски на румънски на офертата, няколко основни имейла. В началото ще изнесем в един смесен модел продажбите на английско-румънски, за да видим и с първите 10 затворени сделки, след това ще изчистим процеса и всичко ще го направим на румънски. Поне така е плана. Но отново спазваме модела на Minimal Viable Product, т.е. минимален продукт, който да направим, който да е готов за продажба, преди да сме завършили всичко останало, защото ако крахнем тук, или ще коригираме някакви неща преди да продължим, или ще решим изобщо да не продължим в Румъния и ще пробваме на друг пазар. Много ти благодаря за това участие. Ще си запазя възможността да те поканя отново. Ще ми дадеш линкове, които да сложа под видеото, за да могат хората да се свързват с теб. Защото наистина помагаш на българските компании и хората да не се притесняват да си оптимизират процесите. Да. Или да ги създадат, ако още ги нямат. По-лесно е, отколкото звучи. Благодаря и аз. Скъпи предприемачи, това беше поредният епизод на Тотално предприемачество. Днес на гости ми беше Георги Държанлиев, собственик на 120.000.bg. За повече информация ще оставим линкове под видеото. Благодарим и на нашите партньори от IT Corner, които правят този подкаст възможен. Благодаря ви, очаквайте новите епизоди.